Здравейте, приятели! Аз съм Изия, това е Дани! И днес ще направим първия си челлендж! Йее! Дани, какви са правилата? Правилата са да извадим картинката от тази папка тук. Вадим си трифомастера на сляпо. После имаме 3 минути. Понеже това е, този часовник е една, ние ще го въртим 3 пъти. Да. И трябва да нарисуваме това, да нарисуваме картината, като един, да кажем, аз изкарвам тези 3 цвята. Първата минута аз рисувам с зеления, втората с червения, а третата с оранжевия. А нужно ли първата с един, втората? Да. Добре. Да започвам. Това коте от Алиса и страната на чудеса. Добре. Как ще хартия коте? Пишете долу в коментари за кое ви харесва повече. Както и за всяко следващо. Да. Както и за всяко следващо. Да вадим следващата картина. Резултати. Да вадим третата рисунка. Това е невероятна свят на гъмбол. Направихме горе-долу с нашите цветове, които имахме.
Аз не постигнах нещо голямо. По-скоро лицата на Гъмбо Дарвин и до някъде панталонките на Гъмбо. И по-скоро цялото тяло на Дарвин, без чорапите му. Добре. И сега да преминаваме към следващото. На мен много не ми харесаха сега тези цветове, които имах. Това, точно тези цвята ни трябват. Чакайте, чакай. Не, аз не гледам си хубаво, си гледам, гледам, гледам. Ма не гледай. Как си ги вадиш? Лесно. Ето. Майка. Това беше от нашия нарисувай челлендж. Според мен аз победих. Не, аз победих. Аз победих. Аз нарисувах. Аз повече се старах. И гледай картинките ми как изгледат. Тук имаш бяло, бяло. Твоите са бели. Просто е малко. Просто е малко. Друг път. Гледай как си излизал от очертанията и много си драскал. Не. Добре, аз победих. Не, аз победих. Аз победих. Аз победих. Пишете долу в коментарите кой победи. Нали аз победих? Аз победих. Не, аз победих. Аз победих. Аз победих. Аз победих. Аз. Аз. Виж. Аз победих. Тук, тук, тук. Аз победих. И тук, тук, тук. Бяло, бяло, бяло. Излизаме. Излизаме. Бяло.